Нашето спасение като християни е най-уникалното нещо на този свят. Няма друга религия, друга, ако щете и философия, друг вид разбиране, което да казва, че той, който е над нас, по-велик, по-силен, по-мощен, по-уникален Бог, е дошъл и умрял за нас. По-нищите и неговото творение. Няма такова друго. И освен всичко това, че имаме спасение чрез вяра, ние имаме и нещо друго, което света няма. Мир с Бога. Всяка една религия на този свят е основана на разбирането по какъв начин да умилостивя Бога, на който се покланям. Едно време са го правили, като са принасяли човешки жертви, там в Мексико, в тези ацеките, на друго място Тангра, вие знаете какво са правили тук по нашите земи, но при християнството е различно. За да има мир между тебе и Бог, Бог поема цялата вина. Бог става твое и мое изкупление. Бог става твое и мое съдя, това е очевадно, ние го знаем, но той става и наш защитник. И това е красотата на християнския живот. И не знам дали има стихове, които повече могат да говорят за тази прекрасна връзка на спасението ни, носещо мир с Бога, от стиховете, които ще прочетем днес. Това е послание към Римляните, глава 5. Ще прочетем от 1 до 11 стих. Има го също и на екрана, но предлагам ви да си го следвате от листовете и може да подчертавате на воля тези листове. Послание към Римляните, глава 5, стих 1. И така, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога чрез нашия Господ Исус Христос, посредством когото ние чрез вяра придобихме и достъп до тази благодат, в която стоим и се радваме поради надеждата за Божията слава. И не само това, но нека се хвалим и в скърбите си, като знаем, че скръбта произвежда твърдост, а твърдостта изпитана правда, а изпитаната правда надежда, а надеждата не посрамва, защото Божията любов е изляна в сърцата ни чрез дадения ни Святи Дух. Понеже когато ние бяхме още немощни, на определеното време Христос умря за нечестивите, защото едва ли ще се намери някой да умре даже за праведен човек, при все, че е възможно да дръзне някой да умре за добрия, но Бог препоръчва своята любов към нас в това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Затова много повече сега, като се оправдахме чрез Неговата кръв, ще се избавим от Божия гняв чрез Него. Защото ако бяхме примирени с Бога чрез смъртта на Неговия син, когато бяхме неприятели, колко повече сега, като сме примирени, ще се избавим чрез Неговия живот. И не само това, но и се хвалим в Бога чрез нашия Господ Исус Христос, чрез когото получихме сега това примирение. Добре. Благословено Божието Слово. Не знам, докато четахте, обърнахте внимание на три места се хвалим ние християните. Първата фраза е радваме се в това нещо, след това хвалим се и последният стих, който прочетохме, и че ние се хвалим чрез в Бога, чрез нашия Господ Исус Христос. Бих желал да ви дам едно домашно тази вечер и до другата сряда евентуално. Този стих, който имате, да си седнете у вас и да подчертайте в кой имаме тия неща, чрез кой имаме тия неща. Защото този текст ни казва, че всичко ни е даром дадено, но чрез определена личност. И това е много важно да го осъзнаем. Това е красотата и мира в нашия живот. Какво означава да има човек мир с Бога? Това е едно, може би, от най-прекрасните неща, които човек може да изпита. Бог не е гневен към нас вече. Бог не е този, който ще ни съди и ще ни осъди. Не само ще ни съди, ами ще ни осъди. Но Бог е този, който ни оправдава. Бог е този, който ни спасява.
Бог е този, който е баща и когато се молим към Него, Той ни казва да се молим към Него с думите Ава, Отче или Татко. Един вид Бог спринизява себе си от любов към тебе и към мене. И някой ще каже, ама защо? Защото иска да има близка връзка с тебе и с мене. Той не иска да е високо. Той не иска да е далеко. Той иска да е в твоето и в моето сърце. И прави всичко възможно този, който е уникален, който е създал целия свят, сътворил целия свят, да направи всичко възможно да примери себе си с тебе, за да може да обитава в твоето и в моето сърце. Това е уникално. Никъде на този свят такава мисъл ние не можем да схванем. На човешки ум не е дохождало такова нещо. Бог да идва сред своите. Още в Стария Завет Моисей казва да пазите тия думи на закона, защото това е животът ви. И народите, които са около вас, като разберат закона, който имате, ще кажат какъв е този велик народ, чийто Бог е толкова близо до тях, когато те се молят и го призовават и той отговаря. Още в древността и в днешно време връзката на Бог с човека е уникална. И основана на милост. И основана на благодат. Защото искам да ви кажа, мили приятели, че ако трябва чрез дела, ти и аз да достигнем Божия стандарт, ние сме автасали. Защото той е безгрешен. Той не е малко грешен или не обръща внимание на по-малките грехове. Той е абсолютно истинен и праведен. В него няма капка изменение. И когато ние тръгнем с наши дела да се доказваме пред Бог, винаги, винаги оставаме недостатъчни. Ако след като повярваме, тръгнем с дела да се доказваме пред Бог и да изработваме нашето спасение с добри дела, отново сме автасали. Добрите ни дела са отговор на това, което е станало вътре в нашето сърце. Ние сме новородени, ние сме нови хора. Имаме нови желания. Имаме нови купнежи. Преди Бог е стоял в долапа, Библията е стояла най-отгоре, така енергията да осветява целия дом, нали, ако нещо евентуално така се случи. Но сега вече ти знаеш, че тая Библия са думите на живота, които ти носят спасение, които ти носят радост, които ти носят утеха. И Библията не стои горе, а стои до тебе, до главата ти, до сърцето ти, защото ти я четеш. И тя ти носи радост, и тя ти носи утеха, и тя ти носи надежда, и тя ти носи мир с Господа. Толкова е велик Бог и Словото, което ни е оставил. И трябва да отбележим, че християнството не е едно самонавиване. В момента живеем в свят, където самонавиването е на мода. Мисли позитивно, мисли позитивно, мисли позитивно, самонавивай се да мислиш позитивно. Не обръщай внимание на проблемите, самонавивай се, че няма проблеми и такива неща. Втълпи си в главата, че ще се оправиш и тия неща, когато всъщност ние изгниваме отвътре, не отвънка. Отвътре душата ни умира. И ако не е Бог, да дойде да помогне на нашата душа. До сега наистина всички сме я втасали. И когато той идва, той не само закърпва положението, докъде си се разпаднал и само те залепва да не продължиш, той те прави нов човек. Ти ставаш новороден. Ти ставаш различен. Изведнъж за тебе тая книга е Божието Слово. Бог го има и не е горе, не е далече, ами е до тебе в дома ти и ти го молиш той да дойде всеки един ден в живота ти. Можеш го да благослови семейството ти, да бъде до тебе. Преди може би си странил от Бог, защото има една такава фраза в нашата култура, прекаления светец и Богу не е драг. Като идеята за светец е човек, който е близко до Бога и ти изведнъж казваш, ама не, той е чудесно в неговото присъствие. Там е радост, там е веселие. И в тебе се поражда един
богоугоден купнеш за Божиите неща. Да четеш Словото Му, да се събираш с Неговите хора, да общуваш. Разговорите, когато сядате, не са вече празни приказки, ами са говориш за вечността, говориш за вечния, говориш за спасение, говориш за мир, говориш за благодат. Къде такива неща ги има по този свят? Защо? Защото ти си познал, че си възлюбен. Ай, трябва да бъдеш унищожен. И вместо да ти е показана Божията справедливост и ти да бъдеш размазан, на теб ти е показана милост, на тебе ти е показана прошка и ти имаш привилегията да стоиш в Божията благодат. Не да паднеш, не да си размазан, не да си счупен, а да стоиш в Неговата благодат. И това е още по-интересно, защото нашето спасение не е завършено. Ние все още не сме в Божието присъствие, където е Неговата слава и Неговата благодат. Но въпреки това ние пеем за това спасение. Ще кажеш, че е реалност в сърцата ни. Въпреки, че още не се е изпълнил. Нещо уникално е християнството. Не сме още в Божието присъствие, но пеем за Божието присъствие. Пеем за денят, когато ще бъдем в Неговото присъствие и пеем с радост. Пеем песни от рода на надеждата ми е в това, че своята кръв Христос проля и мога да се доверя на жертвата на Господа. Исус за мен е канара, върху която аз стоя, а всички други пясък са. И това е благодат върху благодат и да го пееш, и да го четеш, и изучавайки Словото, Господа ти говори чрез него, твоето сърце за първи път в живота ти се изпълва с милост, с благост, с любов, с радост неземна, която не зависи от материалните блага, които притежаваш и дали не искаш, че се случи той, което искаш да се случи или не, а нещо друго има, което е неописуемо и ти не можеш по никакъв друг начин да го опишеш, освен да кажеш на човека, повярвай в Господа. Няма как да ти обясна тая радост, няма как да ти обясна тая благодат. Колосяни 3 глава апостол Павел казва, мислете за горното, а не за земното. Това е християнина. Той мисли за деня, когато ще бъде в неговото присъствие. Мисли за Господа. Когато отива на работа, той работи като за Господа. Той не работи като за пред очи за шефовете. Когато е сред приятели, той е там Божий посланник. Когато е сред врагове, той е там, имитирайки, подражавайки характера на Христос. Мислете за горното, а не за земното и обяснява по страхотен начин, защото умряхте и животът ви е скрит с Христос в Бога. Е как си умрял, пък животът ти е скрит с Христос в Бога. Умираш за себе си, живееш за Господа. И тогава ти можеш да се насладиш на благост, на кротост, на благодат. Еврей 6 глава казва, имаме голямо насърчение ние, които сме прибегнали да се държим за поставената пред нас надежда. Вижте колко богати думи. Имаме голямо насърчение. Защо? Защото сме прибегнали да се държим за поставената пред нас надежда, която имаме за душата като здрава и непоколебима котва, която прониква в това, което е вътре зад завесата, където Исус, като предтеча, влезе за нас и стана първосвещеник до века според Мелхиседековия чин. Увереност, увереност и увереност. Живота на християнина е изпълнен с увереност. Смисъла на Божието Слово е да ти даде увереност, че си направя път. Евангелист Лука, когато пише Евангелието, казва Теофиле. Пише го това. Не знам дали сте обръщали внимание как започва Евангелието на Лука. Пише ти го, за да си напълно уверен за нещата, за които вярваш. Това наистина е станало. Исус наистина е Божий син. Бъди напълно уверен. Евангелието на Йоан завършва. Йоан казва, всичко това беше написано, за да ви покаже, че Исус е Божия син. И да повярвате в Него. И като вярвате в Него, да имате вечен живот. Апостол Петър във 2 Петрово
казва, няма да се омарям да ви казвам да имате увереност в Господа. Докато съм в тая хижа, в тялото си, в тая телесна хижа, аз постоянно ще ви напомням да се променяте, да ставате по-добри, да бъдете угодни на Бога, защото животът ви е скрит с Христос в Бога. Но нека навлезем и в текста. И така оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога, чрез нашия Господ Исус Христос, посредством когото ние чрез вяра придобихме и достъп до тази благодат, в която стоим и се радваме поради надеждата за Божията слава. Първото нещо, което трябва да ни стане ясно е, че всичко е чрез вяра. Вижте как започва първи стих. Оправдани чрез вяра. Имаме мир с Бога, ама как имаме мир с Бога? Чрез нашия Господ Исус Христос, посредством когото ние чрез вяра придобихме достъп до тази благодат. Не е с добри дела. Защото при добрите дела идва една гордост. Добрите дела са винаги следствие на твоята и на моята вяра. И авторът тук казва няколко неща. Ние сме оправдани чрез вяра. И тук го споменава в минало време. Не ще се оправдаем, а оправдани чрез вяра, което означава, че за този, който се е покаял за греховете си, приел Исус за Христос за свой Господ и Спасител, не живее вече за себе си, а живее за Господа, вече няма осъждение за Него. Той е преминал от смърт към живот. Той е умрял за себе си и живее единствено и само за Господа, защото е прибегнал до Господа като свое прибежище. И вижте това оправдание пък какво носи. Имаме мир с Бога чрез нашия Господ Исус Христос. И тук е важно да обърнем внимание. Не казва имаме Божия мир. Нали има един стих, който казва нека Божия мир да пази сърцата ви, умовете ви в Исус Христос. Божия мир ни някой път може да го изгубим. Примерно ако тръгнем в грешен път, в грешни неща, самия факт, че се отделяме от Бога, създава едно чувство на неспокойствие в нас. И това е хубаво. Но това не е което текста казва. Текста казва, че ние имаме мир с Бога. Войната, враждата между мене и Бог е свършила в Исус Христос. Бог е този, който с индиански термини е заровил томаховката между мене и Него. Заради Исус Христос. И така, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога чрез нашия Господ Исус Христос. Как стана това? Текста ни казва, Той се натовари с нашите беззакония. И Господ благоволи Той да бъде наказан. Чрез Исус Христос ние имаме мир с Бога и нещата стават по-прекрасни и по-прекрасни. Посредством когото, за Исус Христос става въпрос, ние чрез вяра придобихме достъп до тази благодат, в която стоим. Придобихме достъп до благодата, това го разбираме. Пипнали сме, бръкнали сме, в кацата сме да набарали сме го, обаче текста казва, не си само бръкнал, ами ти стоиш в тая благодат. И това е страшно прекрасен начин да се опише връзката ни с Бога. Едно дете, когато се роди, какво може да направи то, че да спечели любовта на мама и татко? Абсолютно нищо. Но то е обгрижено от благодата на мама и татко. Това бебе стои в благодата на мама и татко. Дори мога да кажа, че като порасва това бебе, става по-трудно да си спечели благоволението на мама и татко, защото почва да се проявява характера, почва дразнене, почва пубертет и почва такива неща, но то винаги остава детето на мама и на татко. Защо? Защото то стои в тази благодат. Та тая благодат ни спасява, тази благодат ни освещава и текста ни казва, че тая благодат ще ни отведе в Божието присъствие. Нищо не е по наши заслуги, а защото Господ ни е
възлюбил. Както едно бебе, по никакъв начин не може да спечели тая благодат. То стои в любовта на мама и татко и някой път и на баба и дядо, ама ще говорим за мама и татко. По някои моменти в живота, когато с начина си на живот наскърбяваме Господа. Какво прави Бог в такива моменти? Този, който е казал, че ще бъде твой баща, този, който е казал, че ще те осинови, когато ти съгрешаваш, какво прави? Отхвърля ли те? Забравя ли те? Изоставя ли те? Искам да ви кажа, мили брати и сестри, че това нещо го няма в Библията. Искам да ви прочета ни много силни думи. Исаия 49 глава. Може ли жена да забрави сучещото си дете? Няма как. Той е на нея. Може ли да забрави сучещото си дете, за да не се смели над детето на утробата си? Обаче, дори и да забрави, дори и да се случи немислимото, аз все пак няма да те забравя. И обяснява защо. Ето, на дланите си съм те врязал. Мили братко и сестро, не знам дали осъзнаваме дълбочината на тия прекрасни стихове. Ние сме врязани в дланите на Господа. Ние сме Негови. И дори немислимото да стане, една майка, едно бебе, което случи, най-близката връзка, която съществува, да бъде разкъсана между Бог и тебе, няма да бъде разкъсана тази връзка. И всичко това, като знаеш, че си оправдан чрез вяра, като знаеш, че имаш мир с Бога, като знаеш, че имаш достъп до благодата и не само достъп, ами стоиш в тая благодат. Вижте какво носи това. И се радваме поради надеждата за Божията слава. Божията слава е завършика на нашето спасение. Денят, в който ще бъдем в Неговото присъствие и ще го видим такъв какъвто. Искам да ви прочита какво казва Словото. Никакво проклятие няма да има вече. Престолът на Бога и на Агнеца ще бъде в Него и Неговите слуги ще Му служат. Те ще гледат лицето Му и Неговото име ще бъде на челата им. В Стария Завет Бог казва на Давид, търси лицето Ми. Давид казва, моето сърце ти каза, лицето ти ще търся. Обаче, когато сме в Божията слава, там няма търсене. Там друго ти няма да видиш, освен Божията слава. Нощ няма да има вече. И няма да има нужда от осветяване от светило или от слънчева светлина, защото Господ Бог ги осветява. И те ще царуват до вечни векове. Той ще обърше всяка сълза от очите им и смърт няма да има вече. Нито ще има вече жалеене, нито плач, нито болка, защото предишното премина. И Бог казва, подновявам всичко. Всичко става ново. Ние се радваме поради надеждата за този ден, когато ще бъде в Неговото присъствие, в Неговата слава. И когато говорим за надежда, това не е човешката надежда. Много често човешката надежда е, ами, надявам се, утре да завали. Това означава, идея си нямам дали ще завали, ама се надявам да завали. По-скоро е по-светски стискам палци или тия работа, нали, на късмет работата. В Библията, когато се говори за надежда, става въпрос за нещо, което е на 100% увереност и твърдо няма поклащане от него. Ние в тая благодат и в тая надежда стоим. Един автор казва, може би най-лесният начин да опишем надеждата е светлината в края на тунела. Около тебе е мрак, около тебе е камък, около тебе е тъмнина, но ти знаеш, че идва края на всичко това. Такава е увереността. Такава е увереността, която ти и аз имаме в нашия живот. И коя е тази надежда, за която става въпрос? Коя е тая увереност за твой и за моя живот? Ти, мили братко и сестро, за какво се надяваш?
Къде е надеждата ти, къде е радостта ти, къде е мира ти в този свят? Защото да ви кажа, не знам дали сте изследвали, ама няма много надежди и радости в този свят. До момента, в който Бог не влезе в живота ти и го преобърне, и го промени, и дойде спасение, и дойде радост, и дойде мир с Бога, и дойде наслада от живота, и дойде пълната радост, която само Господ може да даде. Апостол Павел казва в Тит 2 глава, защото се яви Божията благодат спасителна за всички човеци и ни учи. Божията благодат има цел не само да киснем, да се радваме и да си каме, аз съм пълен с благодат, ами и ни учи да се отречем от нечестието и от светските страсти и да живеем благоразумно, праведно и благочестиво в настоящия век. И продължава. Като очакваме сбъдването на блаженната надежда, славното явяване на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос. Малко е странно света, в който живеем. Надеждата да е идването на Божия Син. Но за християнина по-хубаво нещо от това няма. Ти ще видиш този, който те е възлюбил. Ще бъдеш в неговото присъствие. И текста продължава и ни казва, че ние имаме една увереност. Веднъж, когато бях в час по английски, имахме един преподавател, който си беше малко атист, си падаше и веднъж каза, прекаления светец и Богу не е драг, вижте какво стана с Исус Христос. И аз му казах, какво стана, той е възкръсна. И той ме изгони от час. И след това в коридора ма срещна ма и ми каза, не мога да разбера колко сте арогантни християните. Викам, защо, в какъв смисъл сме арогантни? Ти се държиш, все едно за тебе няма да има съд. Все едно ти няма да отговаряш пред никого. Все едно, вика, ти си оправдан. Ми викам, оправдан съм. Бях на 17 години. Оправдан съм заради вярата ми в Исус Христос. И той вика, ей, това не мога да разбера. И няма как. До момента, в който не повярваш, няма как да дойде Божия мир, Божията наслада и Божия живот в тебе. Ние не сме самонадеяни. Ние знаем, че светлината в края на тунела е Божията слава. Не е идващия влак, не е поредната лъжа, а е Божията слава. И Павел казва, аз нищо друго не ме интересува, гледам единствено към отправната точка. Исус Христос в твоя и в моя живот. И ние имаме дразновение. Да, ще дойде ден на съд. Обаче ние християните, когато се справим на този съд, заради вярата в Исус Христос, ще бъдем оправдани. Искам да ви прочита 1 Йоан 4 глава, 17 стих. Това се усъвършенства любовта в нас, че имаме дразновение в съдния ден. Защото както е Той, така сме и ние в този свят. Ние имаме дразновение в съдния ден, мили братко и сестро. И следващата част е много интересна. Значи до тук, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога чрез нашия Господ Исус Христос. Посредством когото чрез вяра имаме достъп до благодат, в която стоим и се радваме, имаме надежда за Божията слава. И изведнъж трети стих е малко странен за повечето от нас. Не само да се радваш, че имаш мир, че си оправдан, че имаш достъп до благодата, че имаш надежда, ти трябва да се радваш и в нещо друго. В житейските скърби. Странно, нали? И не само това, но нека се хвалим в скърбите си. Някой ще каже, чакай. Аз си мислех, че когато имаш житейски скърби, то означава, че Бог е против тебе и те наказва, и те мачка, и тия работи.
Само, че не. Не е така. Житейските скърби, в някои случаи думата също може да се използва, изпитанията, са момента, в който се тества и се доказва дали вярата ти е истинска или не. Защото докато всичко ти е наред, Бог е номер едно. Каквото си поискам, ми се случва. Ами когато не се случи, каквото поискаш. Бог го следваш само заради изгодата, която той ти носи, или заради това, че друг като него няма. И че той е дал сина си за тебе. И че те е възлюбил до край. И че няма да те остави в този живот и в следващия живот. И че ако ти си предан на него, животът ти дори и да е в светски скърби, е живот, който е благословен и блажен от Бога. Странно е в това време да говорим за скърби. Всеки иска да сме добре, всяка партия ни обещава, че ще оправим работата и накрая те се оправят, пък работата не е оправена. Библията изобщо не се мъчи да ни рисува розова картинка относно живота, защото света, в който живеем, е паднал и е в подвластие на Сатана и е грешен. И скърбите и трудности в твой и в моя живот, Господ ги използва да шлайфа нашия характер, както едно парче диамант. Не знам дали знаете, диамант е като излезе там, където го купаят, от рудника, той е камък. Но за да стане това прекрасно нещо, което хора го слагат за украшение, има много бой, има много шлайфане, има много работа, докато той започне наистина да отразява светлината по правилния начин. И това става чрез трудност, чрез шлайфане, чрез бой. По същия начин Господ взима тебе и мене. И както казахме в началото, не закърпва положението, за да залепи там плочките, които са разлопани в нашия живот. Той ни ново ражда. Той ни прави нови създания, които да можем да отразяваме Неговата слава, където и да сме, на работното място, в дома, в училището, на всяко едно място. Така че, мили братко и сестро, когато дойдат житейските скърби, не дей да бягаш от тях. Това е момента, когато Господ поради голямата си благодат и милост те изпитва, за да види вярата ти и те шлайфа, за да станеш подобен на Неговия Син, наш Господ и Спасител Исус Христос. И трябва да бъдем уверени в едно нещо. Когато дойдат житейските скърби, бъдейки близо до Господа, те никога няма да ни съборят. Чуйте какво казва Словото. Притчи 24 глава. Праведният, ако 7 пъти пада, пак става, защото Господ е с него. Стъпките на човека се оправят от Господа и неговото благоволение в пътя му. Ако падне, няма да се повали, защото Господ подпира ръката му. И въпросът, който трябва да се зададем е, Исус казва, неизбежно е да дойдат съблазните, неизбежно е да дойдат трудностите, който иска да живее благочестиво, ще страда, ще бъде гонен. Когато дойдат житейските скърби в твой, в моя живот, къде си ти? Скри се, душо моя, скри в Христа, там ти е покоя, там е радостта. Или си кажа, я да бягам аз от тая работа и отиваш в крайности. Алкохол, голяй, каквото си изберете. Това, което ушким ви носи мир. Някои се вглъбяват в работата си, други в семейството си. И скоро разбират, че работата никога няма да им даде това, което търсят. Нито семейството ще даде, а само Бог може да го даде. И тогава идва в църква и пеят тая песен. Скрий се, душо моя, скрий в Христа. Там ти е покоя, там е радостта. Защо? Защото скърбите са много в този свят, в който живеем. Когато християнин попадне в житейски скърби, той реагира по коренно различен начин от хората, които са в света. Защо? Защото той е новороден. Нещо ново
има в него. Той знае, че житейските скърби, изпитанията в живота са с цел укрепване на неговата вяра. Даже чуйте какво казва текста. И не само това, не само да се хвалим, че имаме мир, че имаме надежда, че имаме благодат, нека да се хвалим с житейските скърби, като знаем, че скърбите произвеждат твърдост. И тук думата твърдост е много интересна. Това е човек, който е застанал и му е сложен тежък товар на него и той устоява. Като по този начин той заяква. Праведният дори да падне, Господ няма да му позволи да се просне, защото ще подпре ръката му. Във втора книга на царе Давид се бие с филистимците и ги побеждава. Знаете ли какво правят филистимците? Оставиха идолите си. Бяха ги взели, ето както талисмани, да им помагат в битките. Обаче видяха, че тия идоли не помагат и ги изоставиха веднага. Той текст продължава и казва, а твърдостта изпитана правда, а изпитаната правда надежда, а надеждата не посрамва. Искаме ли, братко и сестро, да се фокусирам върху тая част, надеждата не посрамва. Няма да има момент в твоя живот, в който ще застанет пред Божието присъствие и Бог ще ти каже, извинявай, човек, не бях честен с теб, не съм толкова всесилен. Ми те изведнъж станаха 10 милиарда, аз не мога насякъде да ходя. Не можах. Не можах да ти помогна. Извинявай, изтърбуших те. В този свят, мили братко и сестро, мама и татко могат да те посрамват. Съпруга или съпругата могат да те посрамват. Децата могат да те посрамват. На работа могат да те посрамят. Партията, в която си предан, може да те посрами, но Господ никога няма да те посрами. Никога. В това бъдете на 100% убедени. Той е верен, той е праведен, той няма да те оставя. Апостол Павел казва, не се срамувам. Дори да ми се подиграват, че съм вярващ, че изповядвам християнство и тия неща, не се срамувам. Защо? Защото зная в кой съм повярвал. Той е всесилният, той е всевластният, той управлява всичко. Един ден аз ще бъда в неговото присъствие, няма да има смърт, няма да има болка, няма да има нищо. И съм уверен, че той е силен да опази до онзи ден онова, което съм му поверил. Кое съм му поверили? Живота си. Най-скъпото си. Господи, давам го в Твоите ръце. И ни дава едно обяснение, до тук ще спреме ли, брати и сестри, защо надеждата никога не посрамва. Текста продължава, защото Божията любов е изляна в сърцата ни чрез дадения ни Святи Дух. Следващия път ще говорим за останалата част от текста, която говори за Божията любов. Та до тук разбрахме, че сме оправдани чрез вяра, и това оправдание ни носи мир с Бога. Бог е заровил томаховката между тебе и мене. Ние имаме достъп до благодата и не само достъп, ние стоим в Божията благодат, която ни дава надежда за Божията слава. И не само това. Когато дойдат трудности, ние не се свиваме. Ние отиваме при Господа, укрепваме се в Господа, защото тези трудности, понеже Той е всесилен, всевластен и всемощен, създават в нас твърдост, а твърдостта изпитана правда. От опит знаеш, че това е правилното, а изпитаната правда надежда, ама различна надежда. Тая надежда никога няма да те посрами. Целият свят може да ти се смее. Един ден ще застане пред Бог, Бог ще каже, ела, добър и верен слуга. Ела в радостта на Господаря си. Тази надежда никога няма да ни изтърбуши. Защо? Защо сме възлюбени. Господа ни благослови, мили приятели. И наистина, моля ви, прекарайте
няколко дена да размишлявате върху този текст. Той е невероятен. Върху всяка една дума може толкова Господ да ви говори. Размишлявайте, прилагайте го върху себе си, обърнете внимание на всички тия неща, които Господ ни дава. И радостта ви и надеждата ви да бъдат в Господа, а не в света, който е около нас.